жално, тъй милно плачеш. Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб тамо тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Псета и вълци бият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето. Студ и мраз и плач без надежда навяват на теб. Скръб на сърцето. Той биде обесен. Снимки, документи, писма, знаме бунтовно, пищов и кама, къс пожълтяла хартия, свещен завет и идеал. Един кратък живот и бесило, а след тях е вечността. Какъв човек може да каже, че наравната работа стои над всичко? Каква душа може да съветва братство всеки го, без да гледаме вяра и народност? Какво сърце може да избере, които искат да мрат за отечеството, да бъдат готови? И каквото направи, той го направи в полза народу. А след неговите дела следват нашите думи.
9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло, и за кръст готово. 143 години от обесването на един от най-великите синове на България – Васил Левски. Тъмните векове на робство и страдание са записали името му върху всяко листо от гората, която пее за вярната народна любов. Върху криволичещата пътека, където е останала следа от един устремен към революцията буден ум. Пътят му прекъсва страшно, но безсилото се превръща в най-прекия и светъл път към звездите. Слово ще произнесе кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков. Манастирът, тесен за моята душа е. Дякон Игнати. Времето е в нас и ние сме във времето. Васил Иванов Кунчев. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Апостол Левски. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, патриархът на Българската национална революция живя с единствената мисъл за чиста и свята република, в която всички имат равни права. Със своята героична саможертва в името на свободна България, Васил Левски остава до днес най-ярката личност, завещала за поколения напред примерът на един истински родолюбец. Заветите на апостола приковават вниманието ни след 143 години. В нашата история няма друга личност, която е да останала незасегната от бурите на политическия и обществения ни живот, която така силно да респектира и вълнува нацията. 19 февруари 1873 година. Завършва земния път на Васил Левски. Започва безсмъртието на апостола, защото българска земя вечно ще тръпне под неговите стъпки. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, пред олтара на Отечеството и днес виждаме Левски. Той ни дава повод за гордост, чувство за национална принадлежност и ясна визия за национален идеал. Апостолът е личността, която ще продължи да ни обединява и в най-трудни времена. Наш дълг е отговорно да работим за просперитета на Отечеството, така както Левски ни заръча. Трябва да имаме силно самосъзнание за отговорностите, които поемаме, за каузите, които ще дадат на България ясна перспектива и стабилност. Днес тук ни събра чувството за благодарност, преклонение и дълбока признателност към делото на великия българин Васил Левски. Днес гръмко и ясно отново ще кажем: трябваш ни, апостоли, трябваш ни. Поклон пред теб. Моля поклоносецът да пристъпи към жертвеника за запалване на жертвения огън.
Венци и цветя, в знак на почит и признателност, поднасят. Общински съвет Петрич. Общински и държавни училища от град Петрич. Обществени организации и граждани от град Петрич.
твоите плодове. Две са твоите за тази. Само тези, които имат светлината, али да не ги запълнят, само ги да. Само тези, които минете отзад зад те, всички. Стойте. И стеглете се надолу, за да виждате. Моля спадане на колене и едноминутно мълчание да почетем паметта на Васил Левски и всички герои, загинали за свободата на България. Сърцето си остави в свят олтар, по трънения път на черния комод. Една мечта бе твоят жертвен дар. Да светиш и на веселото с бяла одежда, да бъдеш светец, да носиш надежда, да сееш душите зрънцето вяра. Духът на народа пред теб се прекланя, апостоле. С това факелното шествие и възпоменанието по случай 143 години от обесването на Васил Левски завърши.